Здравейте, дами и господа! Днес снимаме на Smite. Smite. Да, Smite и както виждате сме на нов Windows. Да, на нов Windows и с нас е Светлио, с който винаги сме снимали, но просто не сте го чули, защото бях на съвсем друг Windows. И сега ще играем също какво. Също какво? Хора! Също хора. И да, той е някакъв дебелак. Хора, да ви кажа, аз събирам за вулкан. Аз събирам за Хадес. В момента имам 2592, ти колко имаш? 2000? А не си купувай Хадес, моля ти се. Няма, аз ще купя вулкан 5500. Аз имам само 760, не знам защо. Сега чакаме малко време, секундите. Чак. Секунди. И я хората игра с Агни. Само да ти кажа за клипа. Раздели го на части, защото няма да ти се качи. Снимаш сега в момента, спираш клипа и снимаш и започваш част втора, например. Аха. И 6, 5, 4, 3, 2, 1, започваме игра, хора. Почваме. Сега почваме. Добре, ние сме с Агни. Ето той е Ра. В момента хора. Ра е слънчев блок. Съм Ра. А ние сме Агни. Нека... Ти па си гледаш бувката. Аз съм си обърнал моя герой срещу твоя. Виж, това е Чък Норис! Нали? Това е Чак, при нас е Чак, ама аз му викам Чък Норис! Агни. Чък Норис! Ро. Ри! Ра. Ма! Пара. Ще към Агнето Агни. Аз ще пикам парата Ра. Парата. Вижте как танцуваме. И тази хора мисля да го разделят на части. Само първа част битка. Почваме! А във втората част... О, те имат втора. И какво? И не за тая много смотана. Ние имаме Чък Норис и Агни. И Ра. И Ма. И Ва, и Фра, и давай там, какво ти имаме? What the fuck say? И ти ли знаеш The Fox? Да. What the Fuck say? Аз ще знам на Исус. Но ме дрази само това. What the fuck say? Пускат някакъв гаден шум. Да. А пък е там къде вика Раптитаптитаптау. Раптитаптитаптау. Първото. И я кажи кога почвам. И не знам кога почваме, защото май че пак сега ще стане така. Ще почнахме ли? Не. О, добре. Защото хора преди малко, преди да почнем да играем пак. О, добре. Почнахме? Да. И мисля сега си направя. Третата атака два пъти. И да, ето го Ма, ето го Чък Норис и ето ме мен, Агне. Що ме е толкова силна играта, бе? Те да знам, защото ти е толкова силна. Аз знам защо ти е много силна. Защото ти си много слаб. Тя е по-силна. Тя има толкова много богове. А ти нямаш нито един. Ги попрете на тази кула, бе! Що? Аз се въртя, виж. Ей, ще дойда при тебе и ще спукам. Виж, аз имам ногти, виж. Виж, имам ногти, а. Виж, пътя го боли.
Да знаеш, че аз в 8 ми ще трябва да... Чао. Към чао. Виж, I believe I can fly. Аз съм птичка, I can fly. Толкова си мета, брат. Атака на кулата! Яко! Майко. Сериозно? First blood. Ти ги стъпахме тук пъти в First blood. I believe you can die. I believe you can die and die. Ей, така не би. Ще да убия. Нямам много пари. I believe you can die. I can do that. I believe I can kill you. Окей, стига. Ай. Окей, аз се стягам. Той се стяга. Стягам. Той се стяга. You believe you can fly. This dragon can fly. Аре, стига, бе! Тая с няколко удара ме уби! Ева тук, ма. Е, тая е много... С няколко удара ме уби! А, така как бяга? След това оня гаден дракон си пусна четвъртата атака. Дракон, чо? Ай, стига, бе! Некой ли втора левна? Сега какво, двама ли сме само? Те са двама, не ние. А, те са двама. Аз мисля, че от нашите. What the fuck? New Чакай, аз skin? имам парки. Имам нов скин! Добре, браво. What the fuck say? What I Не, run it. А, малко тихо, Just бе. run. Just run. What the fuck said? I'm gonna die. Абе, бе, тръг по майка ми. Ай, стига, бе, тама размаза! Как се хилва гадината? Yes! Нали тръгвам да я убивам? Майко, Свалих и до края кръв и тя се хелна гадината. има отвара. Не беше с отвара. Май, или беше с отвара, аз не знам магията. Не може да има магия. Няма шанс как да го убиеш. Той е седми, ти си четвърти. Да. Трябваше да се пробвам. An enemy has returned. Аре, този гадяр дойде. Уау! Удро! Fire! Вишел е! Аре, тимфайт. Скай от мене, нали научи тимфайт, тега ти тимфайта? Идваме, бе, ние не сме толкова бързи. Ми да сте по-бързи. Помагай! Killing spree! Това ми казва да спра килът. Нали?
Това ми казва killing spree, стрекил. Да. С малки промени в спри. Трябва да е killing stop. Ама спри на български, бе. Килинг спри, спри на български, килинг на английски. Спри да килваш. Get your tanta boy. Get your tanta fury. Get out of my forest. Май, какво поставя тук, бе? Отрепах Тор. Ага. Взимай драконче. Ай, стига, бе! Тук, какво ми направи, че ми свали толкова кръв? What the fuck? Fuck sake. Сега вече мога да си купувам неща. Оф, да, ма дразни много жестоко. Разкарай, разкарай. An enemy has been Браво, е! Чък. Майко хора, аз имам някакъв бък. Що какъв е бъга? Ами не мога да си купувам неща. Как не можеш, бе? Имаш бутуши и това. Ама не мога да си купувам други неща, те са ми се паднаха и така. Това не ти е бъг, това ти избира. Това самото това ти избира, не е бъг това. И на мен самото това ми избира. Не бе, аз си говоря бък, че не мога да си купувам неща. Това иначе си Торчо! Това видя ли го? Това да ма пие ми се метна, ама нищо също време не ми направи. Той на мен ми се метна, не на тебе. И на мен се удари. За тебе, виж. Дракона скочи някъде натам. Не бе, не той, бе, това не е дракона. Не, то дракона скачи към... Това не е дракона, това е четвъртата атака на той. Добре. Той е дракон, не разбиваме. Не му влизай! Айде да влизай. Не му влиза. Ей, как ми го взе? Не съм ти взе. Да бе, аз сега го бих и ти изведнъж го тепа с лазер. Right, unstoppable! И да, дами и господа, това направи гати къса. Просто си пуснах четвъртата атака. Да. Искам да видя в коментарите дали беше къса. Къса беше, аз ще го напиша. И да видим кой за кой ще. Чувам ти звука на игра. Как се чува обаче? От тебе се чува. И от тебе, мам. Но от мен много малко, моето е много намалено. What the fuck, say? Ерика, му вече си помощ. Get out of the way! Get out of the way! Move, bitch! Get out the way! Get out the way! Move, bitch! Get out the way! Аре, идвайте, бе, какво правите там? Your Пом middle си, айте tower ми. is under attack. Знам, че атакуват кулата. An enemy has Аз не си пуснах четвърта. Аз съм 11 и я размазахме, не. Аз купих малко айтеми. an enemy has What the fuck, убих Тор! Виж, вместо това къде ние го пеме Move, glitch, get out the way, get out the О, way, glitch. знаеш ли как убих Тор? А? Как би то? Нали знаеш, че слагам едно такова поле с 3. Сега ще ти го покажа, идвам. Не бе, сено. И он те бие и моето поле, нали е там и го трепа полето. Бегай към мене. What the fuck? Да бягай. Нема да... О, майко, от нас. Майко. Тия сай. double kill. И хора, мисля това да е първа част и до скоро.